шампион Симеон Михайлов, на който му давам думата за това. Благодаря, господин председател, уважаеми общински съветници, уважаеми гости. Казвам се Симеон Тодоров Михайлов и се занимавам активно с стрит фитнес вече от почти 9 години, като най-големите ми състезателни постижения през това време са световен вице-шампион за 2021, трети за 2022, пети за 2025, двукратен републикански шампион за 2022 и 2025 и притежавам звание майстор на спорт световен клас. Стрит воркаута е спорт, който съчетава сила, издържливост, акробатика и контрол на тялото. Основните категории са три. Първата е силовата категория. Включва упражнения като набирания и кофички с добавена тежест за постигане на максимален брой повторения с дадената тежест, както и едно повторение с максимално голяма тежест. Втората категория е издържливост. Тук се изпълняват точно определен брой основни упражнения със собствено тегло за възможно най-кратко и бързо време. И последната и най-атрактивна част, която комбинира статични, динамични и акробатични елементи в кратко съчетание около 2 минути на лостост, плитка или земя, е фристайла. Държа да кажа, че не съм единичен случай. Напротив, българите сме сред доминантите в този спорт, което се доказва от редица международни състезания. На последното световно първенство участвахме с 20 състезателя, 6 спечелиха медали, 3 станаха световни шампиони, а 7 бяха представители на нашия велнински клуб Интерком Груп Черноморски юнак. През последните години калистениката, която е група от спортове, които използват собствено тегло на тялото, като стрит воркаут, паркур, фридъм и много други, набират изключително голяма популярност. Това не е случайно. Калистениката е достъпна, може да се практикува навсякъде и не изисква финансов ресурс. Затова все повече млади хора се насочват към този тип спортове. Те дават свобода, възможност за изразяване и създават силна социална среда. Смятам, че спортът е начин да изразиш себе си, а каква по-добра възможност да направиш това чрез красиво и добре подготвено съчетание. Що се отнася до социализацията, мога уверено да кажа, че повечето, ако не и всички мои приятели, съм срещнал на кварталните лостове. Искам да завърша с едно послание. Спортът не трябва да бъде привилегия. Той трябва да бъде достъпен за всеки човек. Калистениката и стрит фитнеса са именно такива. Отворени, достъпни и вдъхновяващи. Благодаря ви за вниманието. Шампион Симеон Михайлов, на който